Slagaš, ti slagam твой ден програма Олегу и като съм пръжна в Олегу, забрихам златно ръчно. И се е върхи, бъркаш. Много огънен. Бъркаш и то става червено. Полека става червено. И старата е много червено. Се зачерви и слагаш вода. И във водата слагаме още 3 кг захар. Заври водата и другото, като се е изпържило хубаво, зачервило се, изсипваш водата вътре в него, с голяма лъжица бъркаш. Бъркаш си пресилено. Не, сладко. Бъркаш и то се гъсва. Сипваш още водичко по-малко. И той стане, като като чамакаш. Захар, брошкото го пържиш хубаво оливото вътре и после слага другата тетка водата да заври и 3 кг захар слагаш. И захар, сироп си пуваш вътре, бъркаш на печката и на земята. Бъркаш и то става едно така, като качамата става едно супер кълба. Един час се забави, докато стане. Това правите? Ние го правим когато искаме, но почти на баян го правим, раздаваме на празника. На Мелюд пак. Какво правим? Той учат бончите, Мелюд на деца. От учи, Мелюд от Корана. За къщите. И се учи Мелюд, когато се прави на 52-та вечер на починалия близък. Или пък, когато има бебе, също на всяко едно бебе се учи мелюд. И се коли курбан. На всеки мелюд, задължително трябва да има курбан. Да. Еми, хълва, редовно